наистина почвам да се питам, тази май наистина е циганка. Джорече? Има някакъв корен. Ромски. Ромски корен. Ами, като цяло работя в много сфери, занимавам се... Брат, заглавието е танцорка от 33. Какво работиш ти? Проститутка смазана. Enjoy. Като хирург, бе. Ой, извиняй, даже не е толкова грозно, просто ме е фанал в гард. Просто ми става смешно. Как се окукори момчето? Малко се нагърмя момчето. Малко Цъкнало малко се бе, нагърна. цъкнало бе. Цъкнало го. Цъкнало бе. Много ми е гадно, ако трябва да съм Ми е гадно, ако трябва да съм честна. честна. Ма какво ти е гадно, бе, Бокук? Ти на дневна база отказваш на хора в инстаграма. Ти абсолютно, брат, може да се обзаложим на 600%. Различа е. И като ги видят после на живо, брат, са такива. Много ми е гадно. Много съжалявам, удари града. О, то много тега, бе. Това е... Така, Това е... вярно. Това вчера е бил от 33. Това е видео вчера от 33. Той видял и друг път. Customer support на 20 години. Това върне вчера. Обаче е много крив, бе, да е. Виж, искам само да виж. Хубавото момче, с хубава професия хирург, го махна. И самата то наркоман. Обаче това Ама вчера е това бил наркоман. 33 бат. Ми може да се познаят за това. Димитър, От сега ти казвам, че му кажа не. От сега ти казвам, че му кажа не. О, то отзаде, виждаш ли, това бата е На тега, то вяр. отзаде, че му кажа да, на то отзаде, че кажа да. A few minutes later. охрана и фитнес Пак как няма да охрана, А само бате. като му чуе професията. и прочее. Виж как укори очите. Иво, криминолог и... Като го лапа. Минус. Иво, къде е Прича дома? на Да циган. да разследва убийствата. Иво, мислим, че... Брат, он прича на цигани пълни. Това прилича на грубар. Вентислав, 24 години. Това Content е creator. контент креатор, да. А това е то Венцислав Зисов. Симеон, застрахован. Бизнесмен. О, чао. О, О, Диан, видео... видео Той е пара, сгърнал. брат. 2 години. Пусти ме голям краме. Прича на Тарзан. И той отпада. Прилича на човек без живот. Онлайн бизнес за монтаж. Това е да. 18 години. Той е тега. Монтажист. Виждате ли монтажистите как вървят? И О, той е бате, да. той е фъкбой, брат. Уиш. Как бе, брат, той е бате путката, аз би го ебал. да, путко. Продавач-консултант в Сила ВГ на 20 Но то прилича на това, бе, брат, да. За това, бе, брат, от фейк пашата и то, бе, Торино, бе, брат. Върни, бе, ти ли прилича Торино, бе, брат, виж го. Аз чувам къде ми е познато. Да, бе, то прилича на това Торино. 22 години. Не. Добре, да. Нямам търпение да мога да си поговоря с някой от тях. Да, искам да Ти май нямаш търпение да те е път някой от тях. О, да. Со ли охраната, бат. Оле, в нейната сфера. Може би защото не притесняваш ли се дали някой ще те отхвърли? Или си знаеш, че си топ мацка? Като цяло... Ето Бокук. Знам си. А какво за него, бе? Той ако те отвърли, че му е много добре, даже да ти кажем. Това нека съм го видял електрик. Аз ме виж какъв е крим, бе, брат. Александре, ако аз бех от тия клипове, само и само нямаше да отрежем, да мога да си поговорим и да й обясним как седят нещата с тия танцорки и манцорки. Яко. Мъжко. Ето го на Торино. Това верно причина. Моля да коментова, брат. Това не е реално, бе. Симеон, ти си? Това малко за... Ди, едната ръка, ма по-тънка от другата, бе, брат. Красимир, какъв е твоят избор? О, Валентин, какъв е твоят избор? Дай ми смач, бе. Алекс, давай ти си. то не е ли тиктокър, бе, брат? Дай ми смач, бе, брат. То. Опа, айде. Оп, Аре, охраната. питаш. Не, бе, Това е това не е, бе, охраната. това е Венцислав Зисов. Най-добрият приятел на Георги Шишков. Михаил, давай. Ето го охраната. Охраната Дай ми е смач, ясен, брат. Не, бе, дай ми смач, бе, не. И имаме отново одобрение. Малко е тега. Трети кръг телефонните разговори. Ще трябва да водиш телефонни разговори и гласа е единственото, което ще чуеш от момчетата. Няма по-едната обувките връзат с телефон. Здравей. Как се чувстваш? Добре, ти как се чувстваш? Супер, разбрах се. То, бата, да не говори се едно... За жените. Да се... Са на интервю. Здравей, Козирог, ами ти? Козирог. Разбираш ли изобщо епизоди или просто питам? Не разбирам. Екран. И не ме интересува също. Не разбирам и не ме интересува. Наистина, вял ли си до сега с някоя жена? Да, ама само за един уикенд. С мама. Само един уикенд. Благодаря ти много.
Е, тъпа ли си? Ти го питаш дали си живял с жена, жена сигурно е спал при приятелката му един уикенд. Она май си помисли, че един уикенд му е най-дългата връзка, е бати рахито. Разбрах, че си артистична личност. Всички разбрахме, пич. Аз не готвя. М, Не обичам Джиджи. да готвя, да. Джиджи. Това че тръсна телефона, бе. Аз чистя, той ми готвеше винаги. Ексик дай, бат. Това е направо Джиджи. Брат една жена, която не мога да готви, брат, може да се самоубие. Е така, често ти казвам, може да се самоубиеш. А ти харесваш ли животни? Харесвам животните, да. Я пак, харесваш ли животно? Ево. Та, знаеш, че мога да е циганка, бе, брат. не е циганка, стига. Имаш един обаче, къде цигани от тия там. Едно момче. Я тихо, слушайте само, слушайте какво ще кажа. А ти харесваш ли животни? Харесвам Животно, харесваш ли животно? Харесвам животно. Моето животно харесвам. Харесвам да кученцето. Джирая. Моля? Циганка е 100%. А ти харесваш ли животни? Циганка, да. Джирая, бе. Защото няма как тази да гледа аниме. Направо, брат, може да се заложим, че не гледа аниме. Джирая, така се казва някой не братовче. Ама е мъжко. Ти някакъв домашен любимец? Ами... Ти не го ли пита? А, не, тя го пита дали харесва животно. Един кон. Имаме един кон. Държим си го в гащите. Вика. Така се Антон. Жената ли? Торино. Торинката, мат. Ма Искам да видиш бъгната само глава. прическата. Моля те, искам да видиш прическата. Един крас отгоре. Това е Торино, бе, Те Райграс. Не го е баве, знаеш какви пари иска. Ма какъв е то Райграс, бе, брат? Какъв е то Райграс? Това е Торино, бе, брат. То се, но аз съм го постригал. Обикновено нося очила. Примерно това е доста интересно за мен, в момента съм следващи. По най-интересното за тебе е, че носиш очила, брат, ние много лоши новини за теб. Буквално. Ама жестоко лоши новини имам за тебе. Което така роста. Малко хора знаят за мене. А имаш ли някакви хора? Е, как бе, туринката го знаят много хора. Как бе, брат? Ма не знаеш, че носи очила. Торино. Как бе, он носи клипа с очила? Не е верно. Да, бе, Това е брат. със слънчеви, не. Да, бе, с- слънчеви, не ми са слънчеви с диоптера, пусни някой клип. Ти Айде, сега няма да пускам някой клип. Гледай тук сега това Торино. Они пашата. Фашивия, не, то е фашивия. Фалшивия ли или Къде е истинския? Торино и он носи ги клип носи очила. Че сега слушаме тук Торинката как прави. Доста хубаво. Как ризва? Променя изцяло. Много се радвам, благодаря. Колко тега държи телефона това. Брат, аз наистина почвам да се питам, тази май наистина е циганка. Има Джореш ли? нещо, има някакъв корен такъв. Ромски. Ромски корен. Е, тук че я водим на вакансия, бате. Дебе ми курвата скапа на дебе. Там отведем ли, там че я оставим. Особено ако е ромка. Ало, здравейте, пак не съм си платил интернета? Ма ти тъпли си, бе, брат, че ти мажала петници, бе, момче. Ди, он телефон ма по-голям от главата, бе. Сметката ви е само 10 000 лева. Как ще я плащам? Ами, брой. В натура! Кай, моли да плати в натура! Колко пари залагаш, че кай моли да плата в натура? Не, дайте другия месец тогава, моля ви се. Не, няма отсрочка за вас, съжалявам. Дайте да преговаряме, стига са, айде големи хора сме, на колко сте вие? На 21. С Защо? какво се занимавате тогава? Ами, като цяло работя в много сфери, занимавам се Много сфери, танцорка. Комунал инженеринг. Работиш много. Брат, заглавието е танцорка от 33. Смисъл, какво работиш ти? Проститутка смазана. с танци, занимавам се с пеене, с актьорско майсторство. Седи, ексик, бате, ексик пеене, ексик майсторство. Ексик всичко, брат. Само е това тук виждам аз. Аз какво занимавам? Правим тиктоци. Кай певец съм и аз от тикток. Слушам ги как пеят и аз Така, аз съм аниматор в TikTok. С доста неща като цяло. Главно Уча TikTok. Програмиране, уча Тогава съм интелектуален стендъп дизайн, комик в математиката, TikTok. хемия, малотис, Програмист съм в Unity умни 3D. за мен, Там програмирам игри. да има от- Програмист съм в Roblox. Да, много Про- интересно. Намираш време за себе си, за нещата, хобитата ти, приятелите ти. Смисъл, Ти раджи в Евротрък. Спецчасти агент в CS. Оставам се, Вратар у FIFA. да мога да се пази да си почивам, нали? Брат, не мога. Ей, Войник бана, бе. Call of Duty, войник Call of Duty. Войник, Call of Duty, бат. Имаме ли връзка с... Лили. Ма, каква връзка, ма? Телефонът не е свързан. Ало, Това не е лошо. Оп, те го то с мафията. здравей. Дилеро. Това ли е охраната, бе? Много добре. Къде е охраната? Благодаря ти.
Това как че го нацепим Тихо, на бе, особата, тихо, е. тихо, тихо. Стига, бе. Нико, ние имаме съмнение, че е от ромски происход, така че... Преди малко вика харесваш ли Ай, Джоревка животно? спокойно. Харесваш ли животно? И си е кръстила кучето Джорай. Красиво е. Не, човек. Я горе. Нещо друго обичаме Не на бъдеш Джорай. се такова. Да, занимавам се с изключително много неща, но на мен ми е... Примерно пеем от TikTok. Танцорка само в 33. Рисувам му Gartic Phone. Професионален механик в драг рейсинг. Мапер. Какво друго има? Има Професионален много. баскетболист у NBA 2K. Изследовател в League of Legends. Изследовател, бе, брат. Тия мален Джингуар, ли бе, си, брат. Кой? Джингуар? Е, шугите. Абе, кажи ти си Хитлер, бе. жонглер, бе, кажи ти си жонглер. Не, бе. Харесвам тато си и пирсинг също харесвам. Аз лично нямам, но на половинката ми доста би ми харесал да има. Виж обаче как я натега. Виж ли го как я натега, брат? Всички други са брат, някакви такива. Работиш, бе, брат. Охрана, не знаят как да натегат. Ох, жени. кой ме бидеш, ме? Значи се раз... Ало, здравей. Здравей. А то Джо Лайна му угазо. На то ченето му е О, угазо. но сума като паяник, брат. Като появник вика. О, брат. Какво значи поялник, бе, брат? Ти... Виждал си паяник, бе. Я чакай. Чакай, не, веднага. Думи. Нещо такова да беше един език, аз си спомням. Да нещо такова. Буквално. О, бате, че откачи. Къде излизаш на сцена всеки ден? От 33. Ами работя в нощни клубове, като цяло професионален танцор. Аха, брат, ама професионален танцор, това и професионал дансър, това има много голема разлика, по принцип, да ти кажем само, ако не знаеш. И това много го респектирам, а това другото, Мога да го едем. да, и да не искам нищо друго да правим с нея. Ще запиша скоро моя песен. И чалга певица става, ево, да. Той е, виж, Не той бе, има виж, бе, една- брат, тя е на хранителната... Нали знаеш, брат, Да, тя в една момента е на иерархия, тъкмо ще дъното, ти брат. Да, сега ще я ти кажем. Не, вижте иерархия, са брат. охраните, танцорките. Не, чай са. Ние сме най-долу. Охраните- Просто хората, където ходят. Така, просто хора, Най-долу. после са охрани, после са балонаджики, после са барманки, после са танцорки, после са После изпълнители. диджейл. Не, после диджейл е е под диджей изпълнител. и после изпълнител, брат, и после шефа на дискотеката. Това е иерархията, брат. Иерархията на България. Интересно. Виж обаче как си изтупал. Не, на те палги тенките. Ми харесва. Много Надирал диви ми тенки риза, носи. Тая като я гледам с тия ботяги, повече от метър и 7, метър 65 примерно без тех нема. По-почти ти не трябва. Не ти трябва, ама она някой ги всичките ниски ги махна, не знам дали забеляза. Само един остави то, къде беше ебати кривако, къде е бил вчера от 33. Да. Изпълнител Кости. Галена или Преслава? Ево. Знаеш, мой човек. Знаеш. Знаеш. Балони. Бало. Брат, не ме кара да се сме балони. Балони. Не видят за балони. Това беше мазно, Балони, безобразно и много... Мазно, много мръсно, Безопасно мазно. летапчето беше. То звучи като спаруш, бе. Спаружа, Имаш мазно. ли игри на телефона? Пържата е мазна и мръсна. Всичко трябва да е Мръсно, мазно и безобразно. мазно и безобразно. Брат, тия Значи виж сега, охрана, Бал се, балонаджийка, майката. барманка, хостеса, Проститутка. не танцитьор. Танцорка. Една танцитьорка и после проститутка. Брат, той е много крив. Той е Ама изключително аз това ти крив. казвам, още от самото начало ти казвам, че той е много крив, брат, той вчера е Той виждал. ще бъде. Верно е по-нисък от него. Как си спанал Ти като имаш струна? шанс за- Ти няма да можеш да виждаш момчетата, но ще трябва да ги докосваш по 3 различни места. Това са лицето, О, при тази колко е Лев силна, десен бата, ташак виждаш и какво по се- средата. Виж каква е Колко е курва, виж каква е курва. Слушай. статен кръг. Ти няма да можеш да виждаш момчетата, но ще трябва да ги докосваш по 3 различни места. Това са лицето, раменете и ръцете. Само там. Там. Аз знам, че ти искаш и на други места и да Тя косваш. така ми бърка по дупките. Бърка по дупка. По-скоро ни да и бъркат. Че има Ама аз така катаклизми. Аз така връкна някой газо с палеца.
О, виж как я Аркан натега. тигъра му вика. Брат, виж как я натега. Александър, виж как я натега, брат. Директно си покара ръцете и иска да я хване за ръцете, брат. Опа! Малко е висок, да. Не си с Щастлив. дълга коса. Ушко. Тренираш ли? Може. Малко. Може. А той Виж какъв е виж играт? го как я гледа, Според бе, брат. си нещо. Виж го Чикебъц. мръсната охрана, бе, брат. Виж го мръсната охрана как я гледа, По бе, принцип, мангал. от така ги опипва. Ой, Я се върни. Да видя аз съм нафеда, му гръмне на чики. Да го оближи. Добре. Харесваме. Тега фега, да Обаче, го она стурка ни стегнал, джугърбо. искам да сетиш как она сега се стегнал целият път или смисъл малко си отворил гърбо. Мерси. Много ясно, е, брат. Добре, че толкова- че първо газо. Брат, ма той е мета и той е по-нисък от мен. Той е 3-4. Той е по-нисък. Ама е с високи обувки, между другото. А, високо колко обратно. Да, он е с висока обувка, носеше някакви Това депели. Да, аз съм цар студ. По принцип. Никой не се засмя. Искам да виж как никой не се засмя. Аз съм цар Студ. И всички мълчат. И Шурамука е. Еми, днеска си много добър. Това е царството от Adventure Time. Да, она е преди да се сват подъвка. Аз съм брат му вампирлак. Гютърк. Това научи от го има. Какво си има? Гюнтер. Много, Как? много Гюнтер, нежни бе, брат, минути. Гюнтер. Много, Гюнтер е, брат. Ма Гюнтер е това пингвино, бе. Гюнтер е малкият пингвин. много нежни минути. А Гюнтер. Гюнтер, между другото, верно мога да е циганче, бе. Знаеш, и той краде, брат, и такова, кажи го. И носи неща на цар Студ. На царя. Гюнтер крадне вата и носи на вожд до махлата. Дай ръчички. И това направи на жла. Това беше много крич, брат. Това даже мен ме удари. Това Ще направи накара му идеи. пипнеш жлабините. На то Направи ръцете... идеи, заднаха На то жлабините. ръцете на 80, на то ръцете на 95 кг, защото съм му като на мене левото мъдо. Искам да виж киткица от дебеле колко курви. Това го запомних като поялника. Какво пояне, бе, брат? Аз прилича на някаква друсена, бебе. Не бе, носа му е като прилича на поялник. Вижу какъв е, бе, брат? Че лапа се деве жлабиняр. Лапа. Гюнтер. Ето, ве всичките май тренира това. Ма какво тренираш, бе, Рахито, мрел? То тренираш, Рахито. Тренира. Играе. Тренираш с бирата от левата ръка и фастфуд от десната. Цъка тренинг симулатор Fortnite. А такова Roblox. Как е, конти фитнес ли? Я. Всичките май Пак ли? Не му ли трепери устата? Я. Искам да погледнете само е тук. Искам да виж тук как ми затрепери устата. Всичките май тренират. Му трепери главата. Трепери! Видяхте ли го това? Видяхте ли го? Тренираш. Тайкондо и фитнес. Тайкондо и фитнес. О! Виж как му трепери устата, бе, брат. Аз му отли съм, чакай. Всичките май. Абе, не, тайкондо, не конто. Ама, Ето. какво конто? Искам да Мазо виж. чух тайкондо и шитнес. Аз чух конта и фитнес. Конт като тази компания. Тайконд не е официален спорт Виж, според моля, мен. му устата как трепери. Виж. Да тренираш. Тайкондо и фитнес. Виж. Шитнес. Видяхте ли как му притрепери устата? Видяхте ли? Той е шитнес. Он на фитнес ходи само за безплатен Wi-Fi. Не бе, кой е на Она шитнес? като кон. Жал, защото са добрички всичките, иначе знаеш какво ще ги правя. На нас ни е много ясно ти какво ще ги правиш. Това е моя висок като гледам. Аз още ще направя. Те са го ударили с тенджерто пред му. Той е колкото Ванка, Е, бати кривака, момче. Ванка, той То са го били трима едновременно. Обаче си Види как се е напрегнал. Всички искат да ми... Не, той има леки увреждания. Виж му изпивката. още малко. брат, много е бавно, брат, и много ме дразни нещо. Е така отвътре ме дразни, момче. Разбирам с хора от твоята зодия, по принцип. Ексик даже не му знае зодията и няма да я каже. Само те това, че му кажат, да си мисли, че знае. Ще направиш компромис явно този път. Аз ще правя компромиси. Не трябва ли ти да правиш компромиси? Може. Що си смени рождената да... Така може. Така ще се разберем. Специално за нея. Виж колко, виж къде Това е един тръгва, компромис. Брат, виж как тръгва бубара уя, брат. Добре, мерси. А трябва да му сваля панталоните. Хора, не знам какво ще правя, много ми е трудно. Аз мислим, че че се колебае между тоя и охраната, брат. Ами, реших да Не искам. остана първа и втория. Погой не ги, бе. Искам, бе. Охраната. Няма. Махна Няма. охраната. Няма. Можеш ти бе, але аз Искам. го...
То ми бе, то първо ми беше Защо? фаворит, бе, момче. Да, бе, и на мен ми беше фаворит. Тя ще избере то маленки. Беге, бе. Според Ма мен защо? ще избере това, според мен. ще Точно избере. правиш. Не, бе, то крива кобата е стенджерът. Ако Брат, бе, избере ти кажем, направо. от тия тримата, той е най-убавио. Добре, ще я видим какво се усмихнава. То верно ми беше фаворит, кабата, и беше най-убави от всичките. Обаче он е крив, брат. Бързите срещи. Абе, брат, Мари, но той е най-отливо и он е крив, брат. По-он какъв. Мисля, он Той е много не крив. са размерен, Ама брат. виж, Он е като струнка. той е некъв брат, не бих му дал да ме ебе, ако бех жена. Е, то брат, мани го, че е крив, има челюст, има дебел брат, тренира, има някакъв изгостирал стил и е скъса прическа. Он е Отстрани с Луи Витон тениската прилича на Баца Сандев. То не искам да го да рекат, познавам. значи. То не Ето го, искам да Баца го Сандев. познавам. И то не искам да го. Какво искаш да разбереш за мен? Освен всички... Колко са те ебали? Мале, брат, ако пита колко са те ебали, брат, че се сцепим от смех. Външния вид, разбира се. Като цяло, мисля, че съм Брат, виж му снимката. Как гледам в микроволновата, когато чакам храната се затопи. Чакай. Скриншотнете ми го пратете. Готово е. Стабиляга. Здравей, отново сега ще бъда много по-бърз. добре. Давай, слушам. Учиш ли? Не искам да те слушам, ти си ми без интерес. С Марака му 10 клас ще учим. Кажи, учих актьорско майсторство до 12 клас и от тогава не съм ги фала. Да го споменах за това нещо. Оп! Видели, виж какъв е гаден, виж какъв е гаден. Така прави. Какво е твоето куче? Каква порода? Сърни с пинчер. Какъв пинчер? Померан. Нека бустран. Тези малки... Нека вируса, бе. Аз чух, Нека бустран пичера, така разбрах. аз чух сервис пинчер. Бустран Смятай пичера. колко е проста, смятай колко е проста, не знае какво е померан, вика това с бръчканото ли. Кира се казва, Умер. може би също тип. Кира. Кире. Кире е лудото. Така се кучето Кире. Между другото кой беше казал това? Кучето ми се казва Антон. Моят се казва, Аз го казах. Кучето ми се казва Антон. моят се казва Сашко, бе, брат. Какво ми говориш? Брат, между другото, не е ли много странно да си качиш кучето, примерно Борис? Омуртак. Умуртак, бе, брат. Да само ти ви го На косовянско име. Симеон. Симчо. Пътуваш. Да, обичам да пътувам. Из България или изцяло? Из Германия най-вече. И дискотеките. Искам да пътувам из всички европейски дискотеки и да взимам амфетамини и наркотици да танцувам. И амфетамин яко, е това е. Амфетамини яко. И амфетамин яко. Амфетамини яко. Виж му ръката. И амфетамини яко. Стигат ли ви? Стига ли, бе? Не. Не. Ма такъв категоричен. Не. От тебе ли? Сега че избере, я да видим. Дрежеш пак. И така, Нати, дойде финалния момент да избереш своя победител. Според мен, че избере този с голата глава. То с черното. Плеши. Няма да е. Ти е то по-срата какъв е печега. Ай, що е много. Много е готи. Стига, бе. Поял никой не би го върнал. А то от стенджерето. То стенджерето не го връщам и него. Само симпатия ги остави. Ма как то, бе, брат? Ма ти нормална ли си? Защото видя, че има териска на Луи Витон, брат. Колко е причина Бата Сандър. Аз мислим, че ще избере Велиза. Абе, ма къв е то бездомник, бе, момче, виж го, бе, виж го, бе, виж го, бе. Ма, Виж, какво бе. направим, брат? Ти знаеш, брат, как то путка, брат, как то путка с какъв рахит се фаща. Това е всеки път, момче, направо трябва и аз да станем някакъв рахит, момче. Благодарим, че гледахте.